но тук странно просто. Ще сваля цветята. Добре, давай. Ще има дървета, тук примерно не знам. А сапленките при дърветата ли да бъдат май за сега? Не съм сигурна или при цветята. Добре, ще оставим някои неща навън, защото примерно те са за фермата, по-скоро за неща навън. Да, точно, например... Например, Например, шугаркейн, семена. да. Тези неща са си за навън. Ще махна всички яйца, по принцип. Ще ги използвам за пиленца. Добре, давай. Тъй като имаме нужда от тях, но не е достатъчно. Толкова можем да си правим тиквен пак. Да, но мисля, че ще тръгнем да ги използваме толкова често. Да, и аз така мисля. Ще взема попасите за недъра, за да може да ги оставя на място за недър неща. Да не ги бъркаме. Как това идея, че изкарваме? Да, тъй като често да ги бъркаме. Почти съм сигурен, че компаса, който носиш ти, чакай, ще бъде с шапка. Да, аз нямам компас. Да, виждам това. Скелет с шапка ме бие супер. Това е прекрасно. Има, гледай го! Знаеш ли къде ме изхвърля, докато ме стреля? Никъде. Виж, Чакай, какво търси този? Ама нали имаме паклички? Явно не е достатъчно, нямаме на целия остров, все пак. аз не знам откъде се е взел. Ужас. Трябва да сложим копър съндъка по-близо от тези съндъци. Да, за да може да слагаме неща там. И се надявам, че те ще има къде да ги слагат, да ги прибират. Би трябвало да има, ние ще си слагаме неща, които знаем, че трябва да Брате, се така диш. представя компаса на един съндък айтем фрейм, за да може там да си слагаме предмети, които ни използваме сега. Добре, аз ще осветявам нашия остров. Отцветяваш го. Да, Как така го отцветяваш? С какво с бояле? да, правя го розов. Не, защо? Не розово. Добре, какъв искате, или лафи, няма проблем. И жълт. Не може. Защо ни? Нямам жълта боя. Мисля, че трябва да си направиш. Някой друг път. Трябва вече да няма откъде да се спалват, обаче знам ли. Ами да се надяваме да не се спалват вече, защото е много опасно. Всеки един крипър може да падне. Тук е много гадно. Ох, не, има тук място, където е бил осветено. Ето казах, ти виждаш ли? Използвах видях факли и все още трябва да осветявам. Да, човек. Ти оцветяваш с факели. Да. Това е странно, наистина. Става все по-странно. Не, спокойно. Ето, взимам 24 факлички Така. и ги слагам тук. И нали не ги слагаш една до друга? И слагам ги на всяко едно блокче. На всяко едно. Да. Ама защо? Не се ли прави така? Не. Опа. То за това е така. Ами трябваше да ми кажеш. Добре, ти не знаеш ли? Не. Че аз съм тази, която не е играла Майнкрафт сега. Мисля, че не сме играли двамата Майнкрафт сега. Ами да, това е първият път, в който играя Майнкрафт. Най-сетне! Виждам тук тази кравичка оранжевата малката. Ей! Ще сложим съндъците. Кои съндъци? Просто съндъци. Как така просто съндъци? Чакай, ще ги сложа при семената. Нали така или иначе ще ни трябват там. Ами, аз направих съндък за... Да, може да служи там, в градината. Аз направих съндък за шугаркейн един. Малко е мъничък, но все пак. Ще сложиш сега семената там ли? Точно това ще направя. Давай тогава. Ето казвам, не знам къде да ги сложа тези съндъци и как. Ще намериш място. Да, вероятно. Ето така. И този къде да го сложа, ето тук. Почти сме си наредили нещата. Всъщност сме си го имат пилиджара, който си построили наскоро тук у нас. Вероятно, да. Искат да превземат нашия остров, да бъде техен, но няма да бъде. И си го намерихме първи. Да сте си го намерили вие първи, ние го построихме. Да, трябва ни. Трябва ни още един явно. Не знам откъде имаме този Walks and Breaking едно, но добре. Къде ще си слагаме храната и тук ще сложа една ябълка и тук ще слагаме храната. Това не ми изглеждаше като храна. Сега ще тестваме дали ще бъдат чудовищата, като е вечер. Оле, тук колко много ресурси сме пропуснали също на първия етаж. Те са заради тези големчета. Не, те просто ровичкат, тук и няма нищо. И да, те са ги оставили там. Да, имаме 43 кожа. Не, как ли съм видяла? И 3 отвари 2 доми. Както един стак с въглища. Това е много смешно. И много стакове с яйца. Ами аз ще ги унищожа спокойно. Ще ги унищожиш? Да. Ама не е така с лошо. Ще се погрижа за тях, не се притеснявай, само ми ги дай. Добре, там са някъде, ти ще ги откриеш. Тогава щом трябва да
наистина.